Тази седмица в рубриката Златните ще ви срещнем с 20-кратният шампион на България по автомобилизъм Илия Царски. Защо е избрал този спорт? Какво е най-важното в подготовката на един състезател? Изпитвал ли е страх преди състезания и към какво се е устремил днес? Време за доза адреналин. Илия Царски специално за България сутрин сега. Господин Царски, много благодаря, че приехте поканата да гостувате в нашата рубрика Златните. Да започнем от самото начало. Защо автомобилния спорт? Здравей, Мария. С удоволствие приех поканата да бъда част от вашето предаване. За мен е чест. Но първо да задам аз един въпрос. Хареса ли ти всичко това, което правихме преди малко с тебе? Невероятен адреналин, невероятно усещане просто. Не мога да го опиша с думи дори. Да, и няма нищо страшно. Тук е момент да кажа, че това нещо може да се прави само на определени за тази цяло места със специални автомобили. Това не трябва да се прави по нормалните пътища в родината. Аз съм закърмен с бензин. Както се каза, моя баща беше едно много голямо име в автомобилния спорт. Един лека му пръс, един откривател на този спорт в България. Така започнах по край него, така се запалих. Така направих в съвсем детска възраст две шампионски титли с картинги. И в историята на този спорт бях и най-младия, само на 17 години и половина. По това време в комунистически още строй започнах да се състезавам с автомобили в така наречената подготвителна група с ладичка. Тогава всички се състезаваха с такива коли. И до ден днешен гордо смея да твърда, че постигнах детската си мечта. Направих 20 шампионски титли в кариерата си. Имам чиста и удоволствието да нося ни от най-успешните както български, така и европейски брандове. Моя екип е част от моето семейство. Продължаваме да състезаваме. Да ми дава Господ здраве. Искам още дълги години да се занимавам с този спорт. Какво е чувството за вас, усещането да замериша на бензин и да гумите да се запалят буквално? Страстта е страхотно, усещането е страхотно. Просто аз не мога да си представя по друг начин да протича живота ми. Както казах, с моя екип сме постоянно по състезания всяка седмица, ивенти, имаме тренировки, тестове. Всъщност аз живея с този спорт. Господин Царски, завършвате една от най-престижните школи, автомобилни школи в Италия. Какво ви даде обучението там? Тук е момента да кажа, че и в България има вече такива школи. Собственици са ни успяли автомобилни пилоти. Както моята школа, така и
на други колеги. Тези школи обучават пилотите, аз бях съвсем млад, как да надградат шофьорските си умения, да станат пилоти от така, бих казал, най-високия клас, да станат, да могат да владеят автомобил и да го контролират във всякакви екстремни ситуации и в атмосферни условия. Това е школата, която ти дава нали, възможност да разбереш как да управляваш автомобила. Тоест, ако не си преминал през подобно обучение, все едно да решиш едно уравнение с две неизвестни, да знаеш таблица за деление и умножение, което е невъзможно. Споменахте вече тези 20 шампионски титли. Сред тези титли, коя е най-ценната за вас? Има ли една такава? Първата. Защо първата? Най-сладка ли е? Да, първата, защото тогава бях в съвсем... Годината беше 97-ма година. Съвсем подрастваш, съвсем млад управлявах един супер професионален автомобил за тогава, една ланча, Делта група, която в този момент доминираше в световните ралита. Аз имах удоволствието да я притежавам и да я управлявам. Първата титла я запомних, защото беше голяма борба с едни много голями имена в автомобилния спорт в България, които някои от тях, за жалост, вече не са сред живите. Най-очакваната, най-исканата от мен, първата ми шампионска титла в планински шампионат. Спомняте ли си първия път, когато се качихте в автомобил? В професионален такъв автомобил за състезания? Тези моменти от живота ми никога няма да забравя. Бях още ученик. Първото ми състезание беше с ученическа униформа. Бях ученик в техникума във Врат Панагюрище. Първото ми състезание и първата ми победа. Тогава управлявах автомобила на баща ми, който беше Лада, както казах. Тези времена преобладаваха тези автомобили и всички успели и успешни пилоти в България са започнали точно с Лада. Сега вече моят тим разполага с около 10 професионални автомобила, такъв какъвто и вие имахте тая възможност да, нали, да пробвате. Сега вече е съвсем друго и сега е по-лесно. Преди беше много трудно, но пак казвам, на фона на това, че съм един от успешните пилоти, аз се определям за такъв в България, може само да ме кара да бъда горд с постигнатото. Какво е най-важното в един такъв автомобил?